Здравейте, казвам се Ясен. Добре дошли в сътворената от мен градина Бурлик. И работничка, единственото нещо, което не е генетично нещо различно, количеството, с което се храни. Просто пчелата майка е в по-едра колийка, която ти позволява да порасне повече и се храни с повече пчелно млечице. Повече от 50% от давността на пчелата работничка. Това позволява да се развие като пчела майка и като размер, и като репродуктивни способности. Любопитното за пчелите майки е, че те се отвождат само веднъж в живота си, излитат от кошера и някъде, където има колонии от други пчели, за да има и други търпи и мъжки пчели, правят един рояк и това се случва веднъж, след което тя може да снася два вида яйца. Оплодените се развиват като пчели работнички, а не оплодените като търпи. Така че това е доста любопитно. И ето тук съм донесъл да ви покажа. Това е така наречената магазинска пита, която е по-тясна, по-къса. Ето тук има запечатан мед. Тя се слага в пристройка на кошера, за да може меда, който пчелите съберат, вече да се вземе от хората, да не се нарушава и да не се взима отдолу от наречените плодникови пити, където обикновено е и пилото и така. Тоест, вмешателството трябва да бъде минимално, за да може да функционира добре пчелното семейство. И съвсем набързо малко любопитна информация за пчелните продукти. Така, пчелите събират прашец от растително време, се сипва в нея захарен сироп, за да се подхрани пчелното семейство. Защото обикновено, събирайки мед, макар и не от плодниковите пития, от тези магазинските, ние ги лишаваме част от тяхната естествена храна. Може би сте чували, че в последните години пчелните семейства загиват. Това са вече много причини. Селско-стопанска химия е един от основните фактори. Разбира се, заболявания са други. Климатичните промени също имат огромен ефект върху отслабване на пчелните семейства, особено през последните години, защото есента обикновено е много топла и дълга, навлиза в зимата. Те вместо да се готвят за зима, те работят и за своя част от ресурсите си, чисто физически, т.е. отслабват и ядат храната си. Най-късно живее пчелата през лятото, около 40 дни. Най-дълго живеещите са последно издъпените есента, които реално държат пчелното семейство през цялата зима. Така че много се причини за това пчелната популация да намалява. Загуба на задивите, там вече говорим за загуба на местообитания, загуба на растения, които се правят. И това е изолация, за да може да е по-толкова. Това са шапките, които му е любопитно, чисти са, много са. Който дете му е любопитно, може да се сложи и да се снима. Това е тежищата, която оставяме. И после ще се видим горе и аз има само